Ješ koliko pa je? Da vam tamo je hladno da legne. Če išla stani kuću od njegova oko Dafna, bro. To od poroda kaza? Mi on je del nas pa i to mu čeka putak. Ja mi to je caradvar i vijek. Ja imam tombak. Ты какой на? Это тибетская купа, сама такая носишь-то. Какая? Тибетская купа. А, дрынка? Пола, да. Чего си... А, кого релаксируешь-то? Да. Пясок, кофто пясок, цветен пясок. И другие не могут дать покатуха. Что такое наше снес? А, смысл, что куча-то была вырзана, то си игре. Куча-куча-куча. Да, смысл, что вырзана, та врыв. Ими мани ти е тако. Кутийки ти ги закарай някъде на пейката там ли, не знам. Кой? Мухи, не го ли видях какво преби? Тарамбуки. Плавно ли ви е тук бетерлиги? Абе, нормално е. Как да го фърлям? Ами, това е. Аз ще я да го взема. Тълпичките, където са другите. Не робиш моят плат. И тя малко приказва като робот. Не. Ево ти почва да ма лапи. Не, куче! Не да яде, не! Не да яде, не куче! Не да яде, не куче! Не да яде, не! И то му прилича на тъва за ядене. Не за ядене. Съберете пясъка, че паднал по килима. Съберете го. Виж там колко пясък напада. О, виж с лопатката го събира. Няма така с пръсти. Давай, давай, така, браво. Да, съберете го в кутията. Или вътре в фармичките. Да. Формовач на пръст. Вятъра тати го бута, повтаря. Все едно тати ти бута вятъра. Вятъра тати ти бута. Лети, лети, лети. Детски спомни. Е, колите, ако бяха такива гумени, от пресовано такова. О, там има тиква. Това е единствения от много малкото фотоапарати, които могат докато снима видео да правиш зум. Да. Голямо избиране беше.